Здравейте! Денят днес започва със слънце, но около и след обяд отново ще има краткотрайни валежи на места и грамотевици. Има условия и за градушки. Североизточният вятър ще се усили, в източните райони ще е умерен. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Малко по-низки ще са по Черноморието. Облачността там ще е променлива, след обяд по северното крайбрежие с превалявания. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурата на морската вода е 15-16 градуса, а вълнението на морето ще бъде около 2 бала. В планините на много места в следобедните часове ще има краткотрайни валежи и грамотевици и ще духа умерен по високите части до силен североизточен вятър. През следващите дни, главно в източните и планинските райони следобед, ще има превалявания и грамотевици, но в петък, както и в събота, повишена вероятност за валежи има на повече места в цялата страна. Очаквате също и грамотевични бури. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!